Сега ги питах от Италия, кажете ми колко е минималната работна заплата тук, с колко преживява един човек, разбираш, защото тук всеки мрънк е при нас. Всеки реве, че взима 1500 евро само малко, но е 2000 само малко. И колко? От 1200 до 1700. Обаче там е по-ефтино. Не е верно. Снимал съм и в магазините, заради такива колеги като тебе. Защо? Ревеме, че нямаме пътища, това е нашия реве, че няма пътища. Пълно нямаме пътища и нищо не плащаме за тях. Винетка 40 евро за цяла година. Сервиза се е запалил и е изгорял, нямаш нищо и приятели и добропожелатели ти пращат проверка от НАП, като очакват да намерят нещо. Знаеш какво намерих? Сложна конфигурация от 3 пръста, в която преобладава средния. Разбираш ли? Клиент с Infinity-то, разбираш ли, нагъл за мен. Аз му казах в очите, че проблема е между волана и седалката на колата, разбираш ли. Не мога да мълча на такива. Казал съм много ясно. И къв е той Нончев, бе? И тя каза, Нончев ще се обади. Ма къв е той Нончев, че Нончев да ми звъни? Вика, нека да ми се обади. Така говори, разбираш. И аз много се изнервих, човек. И най-накрая на разговора, Добромира му казва, ще ви кажа номерът и ще ви се обади. Той номерът, номера се казва. Тая е България, не знам си какво, тук много всички са важни. Ама ми стега се. Ама какво ти стяга? Ти си изглеждаш добре, бе, човек. Панталона ми стега. Няма, бе, тук. Отслабва. Трябва тук да... Дюнерите трябва да оправим, нали? То важното е да не отслабва. Между другото ми казаха, че идеш на младост с дюнери постоянно. В кой младост, бе? Има шпиони там, От нали? тях, да. Кой е шпионина там? Казаха ми сега. Ама то в тази част, където живеете вие, между другото е супер. Много готино, има всичко. Има всичко. Малко е гадно от уния улици, изкратените, ама са... Няма трафик, да ти кажа. Много бързо излизам на околовръстното. Много бързо. Колко пътуваш сутрин? 15 минути. До сервиза? Да, 15 минути. Ти колко пътуваш? Аз не. От вас 35. до Автонончев на булевар Климент Охридски 100. Някой път е 1 час и нещо се прибирам. Най-гадно е прибирането. Отиването не е толкова гадно, прибирането е толкова гадно. Сега тръгнахме и 20 от сервиза. Тук съм бил и 32-3. Да. Овче купил там, където е. Там е най-гадно. А ти минаваш от тази част? Няма откъде да минеш. Иначе заобикаляш много човек, иначе 55 км минаваш. И то времето си е същото. Да. Да. Много тъпо. Ама аз като че ли на мене повече ми харесва да караш. Отколкото Да, да да се седиш. почиваш, нали? Ама Почиваш си понякога. по електричката е по-добре да седиш, отколко да караш. Харчи по-малко. Не знам, гадно е. Да караш електричка, Да съгласен минаваш съм. през... А той е тръгнал с гарсонierата. Само искам да кажа, че двама такива приятели, които имам, единия ми е с Тесла, който уж е майстор, нали? А другия, където се занимава с такива неща, където Тесла би имало логика да кара, особено откъдето живееш. Точно, ама аз мислех на Добромира да купя една електричка, Ама разбираш? трябва да видиш. Па да. Да, ама трябва да измисля нещо. И кара се коя, който харчи примерно Или 30. i3 или Тесла. Нали? Ами не, i3 е добър вариант, но според мен е за това, че е на задно, а при тях доста има моменти, в които надали чистят толкова зима. Не, няма проблем, не. Аз даже си мислех баничарка, много ми хареса тия Peugeot или Citroen Ама не знам Partner. какъв им е рейнджа на тия. Не знам, човек, много ми хареса как изглежда. Хем може да си го караш тук на 100, 200, 300 Това става просто, че км. му вършиш работа с него. Да, и може сега за магазина, кашони, машони, такива неща По може принцип, да, ама и от тази тройка и от нея може да събереш неща. А i3 хич не е малка, бе, човек. Много хора си мислят, че това е малък автомобил. Моето лично мнение е, че това си е бая голям автомобил. Ти седнал ли си вътре в нея да видиш за какво става? Супер Не е. помниш, че Стеф, ние i3 искахме и гледахме една в къде беше, Ауто Бавария или къде имаха и говорих с Стеф да се обади, нали, да я вземете вие, да я вземем през вас. И тя тогава, нашата кола е била баш при тех. Интересно. И ме закичи с тази Тесла. Виж, ти знаеш какво на мен да ми продаде Тесла. Сметай. Тя е опасна. Ама си доволен, какво? Доволен, супер доволен съм. Да. Да, ти вярваш ли някога, че Иван ще се качи на Тесла, брат? Да. Вярваш ли? Да. Може би... Това е някаква обида, в момента го обиждаш. Не, бе, глупости, не. Трябва му малко време, за да се... И аз даже се замисляме, човек. Отначало бях супер против това нещо, но после виждаш, че има плюсове много. За София си е перфектно. Особено ако живееш в къща или както е се зарежда, примерно в сервиза е перфектно. Добре, ти що взе този апартамент? Защото Това е апартамент. Върши ми работа. Не ти ли е така незгодно с това да Не, вчера паркираш? ходихме да гледаме звездите, горе на Витоша бяхме. Не, май, това С да. колко? Аз, Добромира, един приятел, жена му и двете му деца. Не, става просто по София, като ходиш някъде да паркираш, Не, няма това е проблем. много голямо.
Гледах последно видеото където вие бяхте на музея на Рожен. Да. Как ги беше натоварил всички. Да, майка и баба и дядо и Анжела, Беше Добромира. автобус. Да. Това е много хубаво. Огромна е Да. колата, наистина. Абе, този музей е наистина много така Да. хубави коли има. Ама ти беше много впечатлен от него. Ние когато си говорихме с теб, викаш, вау. Нали, а какво ви... Да, има различни коли. Има стари, ретро, има американски, има руски, има мерцедеси нови, ферарита има, поршета има, да. И сега правят още едно хале, залепено до това хале, което ще вкарват там, мерцедес ще си ги правят само в едното хале и още автомобили ще вкарват. Сериозно? Да. А той има повече мерцедеси, затова се прави отделно хале за тях? Не, ще вкарват още коли. Добре, какъв е смисъл на това да вкарваш толкова голяма инвестиция в такъв един музей? Те не са Той само човека техни, предполагам, си- то са примерно... Има хора, на, държавна, които- на държавни автомобили, където ти се си вози от примерно- Тодор Живков. Ти примерно имаш Там са на 3-4 съхранение. хубави коли Не ми говорете и двамата, един пъти, моля, нищо не и чувам. си ги оставаш там. А ти гледа ли епизода или не? Не успях целият да го изгледам. Добре. Ама Не, аз има искам- хора, които сега, примерно, ако имаш някакъв такъв автомобил, който е ретро, примерно S-класта, може да отидеш там да си го съхраниш, хем да го виждат хората, хем да ти го пазят и да ти го поддържат. Демек, твоята S-класа може да я закараш там. Сигурно може, къде я знам, ако не знам. Защото аз бях в този музей, който е в Марково, в Да. Пловдив. Там все е частна колекция. Там си е частна колекция. Там на собственика на хотела, на неговата колекция. Искам да ви кажа, аз бях тежко впечатлен от автомобилите, които бяха там. Нали? Говорим за наистина стойностни автомобили в историята. Не само... Той човека си е от доста време колекционер, има си възможности и се ги реставрира напълно. Цветан, лека му пръсна човека от Варна, има коли, примерно Жигула и Лада, Москвич на супер малко километри, примерно на 200-300 км, той я разглобява изцяло и я прави по-хубава отколкото оригинал. Всяко едно болченце, дори да е в перфектно състояние, те я... Добре, сега ми кажи тия подложки, стават ли, не стават ли за боя десетата? Ви подложки. Уния, къде са с машинката? Като ги търгаш. Май става да... Май стават, ама хората не могат да повярват още. Знаеш защо не вярват? Защото не го изпробват. Ако го изпробват, ще повярват. И днеска точно същото го говорих с Eminem. Аз викам, знаеш колко бях против един модел на автомобил? Викам, много. Обаче докато не седнах в него, не го покарах малко и не разбрах, че всъщност колата е брутално добра. Eminem е един служител техен, който прилича на Eminem. Да не си Да. помислиш. Прякор Eminem, ние от нашия сервис му го измислихме. Точно, вие сте силни в това. Ама слушай бе, човек, значи, добре, така е съгласен съм, докато не пробваш нещо, няма как да разбереш. Разбираш? Мислиш, скарал съм всеки марки коли, особено и покрай вашите, такова, всеки марки коли сме карали, покрай тия ремонти. Капа си не харесах, примерно някоя Хикс петица, само на компетишън вашия. Да, то беше добре. Емката, нали? Да. Да, това беше. Хареса ли си го? Да, щехме тогава да се договориме, даже, ама... Такава кола ще писне бързо, човек. Хрис го беше дал тогава точно. Да, между другото беше тръгнал да я купуваш. Ето да, Пити Лилия тук, а Хрис го беше дал. Искам да кажа, тази кола не беше само на оферта, беше на топ оферта. Да. И можеш да се я вземеш за по 600-700 евро на месец с минимална първоначална вноска. Извинявай, ма така. Беше изгодна колата, да. И викам, фокото, тя па беше хубава. Ама ще писне бързо. М3-ката, Competition не. Не, на мен единственият проблем, който имах аз с нея, ми беше много тясна. Аз съм и големичък, нали? Няма какво да се лъжим. Обаче тази кола беше страхотна. Ти не беше ли я карал? Да. Ама там хиксове, това не мога да впечатлят нещо, виж. Тази вървеше много. Тя върви, ама... Иначе гелетата, S-класата, това си впечатлява, разбираш. Как? Иначе тръбички, има ръбички, не знам си какво, ама сега Мерцедес. Да. И при залдитата не го говорим, там вече това, чичаческите коли, нали, тия стил, нали, такъв уважаван господин с Мерцедес идва. Иначе нахъсан на такъв млад мъж на средна възраст идва с аудито, спортно елегантната кола, топа, разбираш ли? Друго се. Свети му чека. Добре, бе, ако нали, това е много интересен въпрос, защото вие двамата сте хора. Има ли които климатик тук? Абе, надявам се, че някой ще го пусне този климатик да се сети. Ще изкарам в момента. Ти можеш да си свалиш тениската. Аз мога, да. Това не е проблем.
хора като вас, които обичат колите, ако кажем нямаме бюджет, махаме цифрите и свободно да си избереш кола, каквато искаш. То не може само една. Една. Не, за какво ти е тази кола? Смисъл За цял да живот. За цял От живот. тук нататък нищо друго. Ако нямаме бюджет, как да си изберем? Колко му е трудно? Каква кола си искаш, така да си взимаш, я е край. И това е край, приключва с колите. Да. Аз може би тази, която си карам те. Тази. Само примерно най-новата, което към момента да кажем. Човек много ми харесва. Ти се шегуваш, обаче можеш да правиш всичко с нея. Да дърпаш, да ходиш за риба, да ходиш на планина, да пътуваш на море, да платформа да дърпаш, всичко можеш да правиш, човек. И извън града си върви нормално, не е да кажеш бавно като джип да вози и примерно някакво паджеро, разбираш. Не казвам нищо лошо паджерото, но примерно 160 паджерото е гадно да го караш. Това си е... Да. Тази е много интересна кола като цяло. Това ми е. Иначе така за в града, ако ме питаш, ако нямам бюджет, нещо може да си купя, примерно Ford Focus мога да си купя. 1.6 бензин. И да си карам. Нещо психопат. Да. Прави си проблеми, разбираш, това обича проблеми. Слушай, преди карах една бяла Астра, първата Астра. Да. 1.7 дизел, без климатик. Гадни седалките бяха много, защото такъв по-надолу си като река, ама гадно. Чувалени такива са, гаден салон. Много ми беше хубаво да я карам извън града, защото беше на малко обороти и много малко гореше. Много малко. После викам, сега ще си купя Астра, следващата, ама с климатик и си купих 1.6 ли беше или 1.6 беше, Екотек, най-гадният мотор. Почнах глави, гарнитури и като излезеш извън града с 120, тя е на 3500 оборота и те измаря повече човек извън града. Сериозно? Що? Бръмче. Звучи, и ти вътре се едно с 170 с другата, сещаш? Това, значи ненавиждам такова нещо. Много е гадно на високи обороти. Затова не обичам това нашия червения Мустанг, където го имаме. Аз примерно не обичам да се возя с него. На мен ми е прекалено много шумен. Хубаво е шумното тук, насам, натам, Да, ама я представи си всеки ден да... Ама трябва да тръгнеш да пътуваш това до морето и това ти Да. Аз моята кола от 3 дена не съм я палил, само на то карам. Не ми се занимава. това има ли? Това е Плагин хибрид, да. Плагин хибрид. Ти още ли караш с фолио? Кое? Да, още фолиото. Да. Защо? Знаеш кое имам като идея? Не знам какво ще кажете. Сега сигурно ще ме плюете. Аз мислех, че се шегуваш, че си го направил, човек. Мислех, че с AI си го направил. Не, ти не гледа колата, че е долу. Да, е много гадно. Тя малко прилича така сокерес. Добре, честно, друго златно нямаше ли? Примерно златисто фолио. Това е точно златно фолио, човек. Това не ми хареса. Ако беше златисто металик, по-добре ще да бъде. Лили, кажи, че е хубав. Какво разбират Нончев Иванов? Само трябва да викнем манекена от пинецата от Монако. Той манекена си пишеме с него чат-пат, няма такова. Но знаеш какво ми е мисълта? За 150 евро ще дойде. Аз имах идея, така да си направя, да пусна едно видео и да кажа хора, в събота съм в шоурума. Елате да разлепяме. Елате да си разлепим, ще поръчам един кетеринг, защото на някой се трябва да платя за това нещо. На тях няма да им платя, но ще ги нахрана. Примерно ще взема нещо за пиене, ако дойде, сигурно да го разлепим. Аре да отидем до дома. Айде. Да го разлепят децата. Айде, ще им взема подаръци, ще вземем ядене, ще вземем пиене. Искате? Да. Ще стане интересно. Плюс ще ги помоза всички по-малко, ще направим кърчи. Не да им давате макетни нощи. Що па не бе? Това са коли за каране. Аз искам да променя нещата. Видеото, не знам дали го видяхте вчера с Майкъл, с Астон Мартин. Да, аз това ти казвам с него. Аз много обичам хора, които ползват играчките си. Не ги купуват само за да седат в музея. По принцип, много си прав. Аз като бех в Италия при тия пичове и там той идва с... Я разкажи за Италията, какво беше това точно? Идва с новата кола, примерно 10-11 много ги купуват там. Идва с новата, качвате на подемника и почват да я тунингуват. Чисто нова. И му викам, Павло, добре, тия хора карат ли ги тия коли? Вика, има 3. И ги спуква от каране, разбираш ли? Ама ги спуква от каране на писта нон-стоп. Има някой вика, къде не може да си изпробваме и модификациите. Те им не дават газ, те не ги карат. Просто го правят, защото да бъде уникална колата, да бъде неговата някаква индивидуална и така. А това беше в Италия, ти беше ходил сега, докато бяхте на почивка. Разкажи малко по-подробно, защото много хора не знаят за това нещо. И няма кой да... Сега трябва да съберем видеото, по принцип. Съм събрал доста материал. А къде, в кой град беше? В Тревизо.
Тревизо Да. и има такъв гараж, който прави тунинг Да, Брил Стил се казва тия. Да, къде бях миналия път при тях на лайф, къде е. И те правят тунинг само на Суперкарс. Сега даже ни поканиха, ще има супер, може да дойдеш с мене даже. Ще дойда. Суперкарс шоу ще има с супер коли, и ще има Дино Дей там, ще ги качват на Дино. Ще отидем с нашите, бе. Аз се запознах с шефа им. Шефа им толкова готин пич човек, въобще това е над нещата, разбираш. Ходи с един телефон и ние трябва да записваме, защото да снимаме, нали? И той седе и Павло видя, че няма да се мръдне оттам. Той се духа с компресора за въздух, че му е хладно. И отида да го изгони, че трябва... топло, бе. Да, че му е топло, да му е хладно, искам да кажа. И го такова, и го изкара навънка, че ни пречи да снимаме, разбираш ли. Изкара човека, надявам се, навънка, не е нещо друго. Заради компресора. Да. Да го изкара навънка, да не му пречи. Ей, слушай, и една 911 чисто нова GT3, ето GT3. GT3 само или GT3 Cup или RS-ка даже? Да. Аха. И викам, тая наша вика, отворих седнах в нея, тя на 900 км. Викам, бате, тя е нова, бе, какво и правите на такова? Тя е опитното зайче. Те са част. Значи, почват да произвеждат, вика, тази кола най-трудно се модифицира, защото тя е почти направена. Тя е на максимума. Този мотор с 600 коня сме въдели максимум от него. Атмосферен е, няма турбини, чистят. Да. Работките от генерация, интейк са разработват и те си ги разработват тия работи. И викат, ние трябва да ги пробваме тия неща. Освен на нова кола ти няма на какво да я пробваш. Не мога купиш някоя втора употреба, защото не знаеш каква е състоянието. Какво е правилно, какво не е и вика, правилно. тя има повече километри на диното, отколко на стенда, отколко на улицата. Пакети такива карбонови, разбираш? Има И си ги правят. Това е много интересно, между другото, защото аз също съм голям любител на определени марки. Porsche не е от тях. В смисъл, за мен Porsche е много скучна кола като цяло. Казвам го честно. И Turbo GT3 RS е автомобил, който, нали, въпреки това ми е в bucket list. Не знам как е на български bucket list. Всеки в живота има един списък на автомобили, при мен е автомобили, които искам да притежавам. И в този списък е GT3 RS. Тя няма нищо общо с... Няма нищо общо. Точно така, няма нищо общо. И защото точно това е, че тя е вече на лимита. Направено е всичко, което трябва да точно направи. така, аз ги питах, какво им правите на тия коли? Викам, окачването малко, интейк и изпускател и това е друго нищо. Нищо. Нашия гост днес трябва Чак да само да задаваме кажа, някакъв не, въпрос. чак само да малко да кажа. В Нова Загора почнаха да спират колите от движение за преправени генерации на... Ама така трябва, бе. Да. Аз съм много съгласен с това нещо. Аз нямам генерация. На Теслата ли? Да. О, Си турим една тръба отзад. Там прочетох в новините, БМВ-та се спря. Където се примерно нямат средни гарнета, ремонт и такива. Сега обратно ще бъдат. Ще ги Ще слагат. си купуват Да. катализатори. ма то е много неприятно. Да я правиш обратно ли? Не, имам предвид, легнал си и някой почва Не знам, нека си не ми харесва на мен. Ама може вече съм много стар. То няма друго. Каква е най-интересната кола, която си правил някога? Кажи честно. Трябва да си правил някакви интересни коли. i8-цата най-ми беше интересно да я правя. Извинявай? BMW i8. Верно, че имаш един такъв проект. И? Това ми беше интересно да го правя. А тя как дойде? Удрена ли беше? Удрена беше в мантинела. Едната Лявата страна, да. И? И нищо, купих чисто нови части и я направих. Отидох в BMW с работния Hansung, купих си врата за 4500, карбонова, с алуминиев. Тя сте с карбонови врати. Карбонова врата с алуминиев капак, инсталацията струва с 450 лева на вратата. Добре, това не може да се оправи. Не. Това не. Алуминиев капак се залепи с силикон като за стъклата. И отвътре си е карбонова врата. И разгубяш вратата е така горе. Много странно ми беше. Защото аз по принцип i8-ците, нали, дано колегите се сетят да сложат снимка на BMW i8. Помня си, че като дойде пред нас, аз викам, много яко ми стана, защото една такава спортна, ниска и широка много ми се стори тогава. И това е автомобил 2014 година някъде. В смисъл, говориме от тогава BMW, както и Tesla, са в играта с електрическите автомобили. И те взимат точно тази i8, но не я правят само чист на батерия да е, ами за да подпомогнат да има повече
Има и бензинов мотор, 1.5 ли беше? Не, 1.5 май беше. Май 1.5. Не помня, имаше тон колона отзад в бронята, където да бръмчи. Да бръмчи. И помня, че като дадеш на спорт всичко става червено. Така. Но тогава беше, в смисъл, много Защо? кола А беше. китайците на това, къде ходих тук, имахше... А то не помня точно каква марка беше, обаче един джип голем и рейндж около 700 км, 800, 900 Сега има по км. 1300. Обаче има двигател за вътрешно горене, който прави ток и зарежда батерията. Разбираш? Същия принцип е при нея. Да. Това е Да. хитро. Ами, дали аз задавам въпроса, дали, виждам, че сега пак се вършат към това. Намерили колко е? 1,5. Как за... Знаеш ги, бе. Ама иначе награда Да провериш, виж ми ръката ми седи тук, виси ми Имам браво, Да, бе, да. Да, 1.5, ако беше 1.3, 1.3 е. Да, така ще кажеш. Иначе за това мълчи, не казва нищо. 1.5 е, да. Даже нямаше да каже, че е проверила между другото. Те сега в момента виждам, че китайците много наблягат на това да сложат ДВГ вътре, като генератор на ток, за да могат да стигнат над 1000 км. Тъй като когато говорим за електрически автомобили, трешхолда, нали, това прага, през който трябва да се мине 1000 км. Ако един автомобил може да мине с един резервоар, едно зареждане, 1000 км, говорим вече за истинска, защото никой от нас няма да седне и айде, аз съм го правил, и вие сте го правили сигурно, да седеш на един път 1000 км да ги минеш без да си правя път. Забелязвате ли нещо друго? Когато караш електрическа, примерно както Теслата, караш ли по-бавно само и само да пестиш или да пробваш колко най-много ще минеш? Кара ли ти да даваш газ или пестиш? Аз в принцип, ако карам хибрид, гледам да постоянно да е на батерия, не да просто е така да си направя експеримент. Не давам газ, аз давам газ по принцип и затова само Лили кара. Ама какво ми направи впечатление от как карам електричка. На светофарите нито един БМВ не се закача бата. То няма смисъл. Всеки си седи така, мълчи си и такова. Що не направиш Тесла с 1.9 TDI? Аз искам да направим, некой ако има Тесла, къде не страна нищо от батерия, от нищо такова. Сега да видим на Виктора. Не. Ако е за смяна на батерия, Това е аз ще гадно. дам 1.9 дизел. Това е гадно. Ама иначе бихме направили една Аз Тесла. съм виждал Porsche Cayenne с 1.9 дизел. Даже го скоро да. се въртеше в интернет. Да. Ама хубаво е, по принцип ще бъде интересно да направим една Тесла. То бяха го Тя правили ще бъде- вече. Нищо ли? В България кой го е правил? В България Никой няма. не го е правил. Може да си изберем къде сложим мотор, отзад ще бъде. То няма. Отпред трудно ще бъде. Аз съм правил трабант, този трабант, който ми е на люлка в нас. Да. Един приятел се удари с Opel Bertone Cabrio. Срязах му предницата, срязах на трабанта предницата, махнах му, моста на трабанта се държи на 6 болта. Махаш 6 болта, заваряш магарето на Opel и става задница на трабант, предница на Opel. Удължих каунците на трабанта, махнах каунците на Opel, сложих го да си изглежда на трабант и го карах с 1.8 бензин, не по пътищата, но там в един двор, в едно предприятие. Това как вървеше? Леко. На газ, защото на бензин не можахме да му запалим заради ключа. Ето е. Направихме го на бензин да пали, на газ да пали директно. 1.8, мисля, че 136 коня беше Екотек, Да. Бертоне. Екотек, това е инжекция, ли? Не е инжекция. Пълна инжекция. Пълна да. инжекция. Как го направихте на газ да пали? Така бе, с обикновена газова. Имах един Ford Courier, му бяха сложили такова, само една плочка, така. И това... То е важно. Един приятел го бърза той се занимава с електричество. Запали, вътре са скоростите от Opel, защото той на Opel скорост е един прът с 4 болта завихме директно на пода на трабанта това механизма. И само регулираш ги, завиваш да има скорост и газ. Ти си луд, бе, човек. И имаше само задни спирачки обаче. Предните не бяхме ги вързали. То сега като си на затворено такова. Да бе, не само така за... И после си го отрязах наполовина и си направих люлката. А между другото, трабанта беше на много малко километри. Го купих супер запазен от един възрастен човек и ме е яд, че го съсипах. Добре, какво работи преди да таковаш, преди да правиш колите? Да, преди да правиш глупости, какво работи? В Силистра, преди още като бях ученик, работих в автомивка и ме научиха да затъмнявам стъкла и започнах да затъмнявам стъкла. Още
Да, аз съм бил примерно 11 клас, 12. А това не някъде го там. знаех, бе. Да. 2006. Ма ти мога да затъмняваш стъкла, така ли? Да. Окей. Не ми гледаш вторите. Тая информация. А? Не ти ги гледам много ясно, ще ти помагам аз на тебе. Тогава започнах в автомивката да затъмнявам стъкла, после ударих на баща ми пасата, ти знаеш случая и ти го знаеш. Боядисах го в сервиза при един приятел на баща ми, после мой приятел Росен и той ме покани да работя при него. И после няколко години работи при него, много ми хареса, направих си собствен сервиз в Силистра и после дойдох в София. Бояджийски в Да. Силистра. Колко пари струваше на детайл тогава? 70 лева. Лева, да. А сега колко е? Сега знам, че е нещо скъпо. Сега всичко стана в евро, преди да се обърнат цените в евро, беше примерно предна броня стигаше до 400 лева. А сега е примерно 300-350 евро. Добре, цялостно боядиса на една кола, примерно. Различно е. Да не е такова, да не е ударена, а просто... Много е индивидуално всичко. Не може да ти кажеш. Колко пари ще ми направиш един основен ремонт на двигател? Не можеш да ми кажеш. Аз мога. В смисъл, колко Не, толкова? аз като ти кажеш какъв мотор да дадеш, Да, кажи ми каква кола, какъв цвят е, до всяка забележка, ако има пукнато на бронята е едно, ако има градушка е съвсем различно. А градушката, нали е по-добре да се издърпа про... Няма ли да е по-ефтино, имам предвид? Не по-скъпо излиза, обаче е по-добре. защото няма да има кит. Най-хубаво е с PDR да ти я избутат, обаче PDR-ите взимат колкото едно цялостно боядисване. Излизат и двойно, обаче колата ти, ако е за тебе, си заслужава. По време на градушката 2014 година много бояджи спечелиха пари, защото всички дупки ги масаха с това. Течен кит яко, много и после... Не, ако е само кит няма проблем, обаче те натрупват материали после над кита. Филери, течни китове и то става едно дебело, само да могат да изравнят. После го шкурят направо и след 2-3 години това нещо е така. Пуква и гадно. И отдолу има ръжда. И когато тогава по градушките човек чакаш с месеци да вкараш колата. Примерно той ти я започва, после изкарва навънка на дъжда, съсипват колите. И един бояджия може да ти усере колата, тотална щета да стане. Естествено, бояджите, защото тогава се личи най-много. Един майстор, ако Ти като се вземеш не си личи. Обаче Да. отдолу... Аз съм ти разказал за една история. Оставам една А6 за продажба C7 при познат да ми я прави. И беше вече 5-та, 6-та, 7-ма кола, който съм му дал да прави. И му викам на калника, нали знаеш, като някой при паркиране, калника беше го отраска. Зажулило. Такова, нищо особено. Вика, ще я прилия, няма никакъв проблем. Викам, добре, направя. Взимам я след една седмица и тръгвам с колата, след 2-3 дена отивам да я измия на мивката. Се вижда къде е прелем. Не бе, човек, падна боята. Стига. Е, не е шкурил. И аз ти се знаеш обадя. ли, да, същата работа и заводски падат. Не, бе, стига. Заводки бе, няма такова нещо да ти падне. На един Citroen ми е падал, питай в него. Не може да бъде. Знаеш какво И аз прави? не Ако е боядисвана. Един приятел, знаеш, Красо се казва. Купува се Opel Corsa чисто нова, комбо. Искат чисто ново. Той си карва коли от Германия, от Италия. Смисъл обаче иска комбито чисто ново. Иска да усети, Да. да види. На фирмата си го купува. Отива, пращат му тогава имейл, че колата е дошла. Отива да си я взима, има проблем с камиона, не е пристигнала, не знам си какво. Знаеш какво става? На автомиката оня, дава задна, бам, удари двете врати, купуват две врати, сменят ги, той отива, обаче вижда, че колата е боядисана. И той вика, колата ми е боядисана. И те викат, да, сменени са вратите, това вика, аз не искам ударена кола, бе, хора. Аз викам, Чисто нова мога да кола си ударена. карам ударена кола, чисто нова, ето за това пада боята. Случва се някой да е зажули, нещо да, разбираш, оттам да се е пръснали набързо и да си я вземеш. И между другото имаше голям скандал, няма да казвам при кого, официален дилър, цял един камион става нещо и всички коли боядисани, всичко правено, нали? На клиента не се е казало, клиентите разбират последствия, всички съдени няколко, общ, иск. да, и да видиш как се реве и как предфалит. Един мой приятел си поръчва най-новата X7 по това време, 2019 година, 20 година, и сбавят го 3 месеца. И той отива им каза, писмо им пуска през адвокат. Върнете ми аванса, като дойде колата, след като се убедя, че колата не е била в ПТП, колата не е била пребоядисана и няма пребоядисани детайли, аз тогава ще ви я платя. Връщат му аванса и в същото време му връщат нов документ, в който сменяват колата.
Значи те са чакали да видят кой ще стане. То явно колата е била пак с нещо, с някаква дреболия е, при свалянето, нали знаеш, жулят ги, Да, правят да. ги и така нататък. И айде, нов договор с нова рама, с ново такова и още допълнително 6 месеца, но 15%. Компенсираха ли му? 15%, който са много, много пари. Да. Нали, и аз викам, Но ако не беше да пише писмо и да се консултира с адвокати, щяха да му дадат неговата кола. точно. То е хубавото, че не е в България. Аз в България надали някой ще се занимава, но това е хубаво да видиш, че в Германия ги прати номера. Защото ние всеки път мислим, че тук е най-лошо. Не е така, всякъде го има. Това е те в Германия, примерно, правят разлика между удар и боядисано. Ти като му се обадиш, той ако е боядисана колата и ако не го питаш изрично дали колата е боядисана, той няма ти каже. Всички коли са боядисани. Само че... Всички коли са боядисани. Това е. Да. Защото реално погледнато все нещо ще стане във времето. По един или по друг начин. Има един човек, където ходи да мери колко е дебела боята. Аз му се смея на този човек. Що бе? Какво значение колко ти е дебела боята? Човек? Стига. Кажи, какво значение? Аз също Не, смятам. да няма кит, Да няма кит. защото той ще фане и кита. Да. И спомняте Знаеш колко си... изпаковчици имаме? Знам, на мен. Батко, верваш ли ми, че ми дадеш един калник смачкан и че ти го китосваме, ще го шпакон, ще го направим Ти си перфект. Спакова стени. Километри, То човек. е лесно, разбираш. И такива има. Шляпа и с мистрията, батко, с мастарчето. Това и съм айде. го виждал. Да. Абе стига, бе. това не Пълнат е. ти прага с Пяна. пяната, Да, врезва резва. пяната, малко мрежичка и китче, Аз и с цимент съм виждал. шагренцето отгоре. Добре, има и ли айде. смисъл? Защо? Колко струва Ама да това прави? беше, когато се вкарваха повече от Австрия и Германия, по-стари коли. Ама разбираш, тогава беше по... Не, така. Сега вече такива... Сега хората почнаха Няма. да гледат. Не, промени се пазара изцяло. Много се промени. Сега ги питах от Италия. Кажете ми колко е минималната работна заплата тук, с колко преживява един човек, разбираш, защото тук всеки мрънк е при нас. Всеки реве, че взима 1500 евро само малко, но 2000 само И малко. колко? От 1200 до 1700. Обаче там е по-ефтино. Не е верно. Снимал съм и от магазините, заради такива колеги като тебе. Ще ти изпратя да Колеги видиш. като тебе. Що, кое? Защото си хейтър за това. Аз не съм хейтър. Защо ти си хейтър, Не е бе? верно. Защо? Не мога да се оплакваме, бе. Ама какво и защо? Ревеме, че нямаме пътища. Това е нашия реве, че няма пътища. Първо нямаме пътища и нищо не плащаме за тях. Винетка 40 евро за цяла година. Абе, не е 40 евро вече. Ами 50 да е. За цяла година, не? Колко стана винетка? От Бари, Дигнаха ги, бе. Абе ще ги дигнат, ама няма да е. от Бари Слушай долу, това. от Бари долу до Венеция 60 евро. Да. Едно пътуване. А няма ли винетка? Не, няма Няма. годишна. Гърция има? Обаче е магистрала. Да, къде има в Гърция годишна? Плаща си, аз си зареждам устройството, внасям си пари, По Сърбия 3-40 евро. 35 евро ти е Сърбия. Да, отиване и връщане, 35 евро ти е Сърбия. И имат хората пътища, ама и плащат, бате. Разбираш? да. А ние тук какво нямаме? Пътища, ами толкова. Ама За добре, тия пари аз толкова. съм окей да платим. Да, трябва да направят така. Примерно магистралата да е платена. Влизаш в касата, тегли си билетчето и до морето. Ама да ми е Штрак. хубава. Ама тук не мога то да До ми иска морето не винетка. може. Не мога да ми иска винетка от тия дярбекири тук между Елин Пелин, там това, онова. Абе, да пак се- даваме пари, бе. Разбираш? Да, бе, но не е справедливо. Аз също мисля, че това може Камионите много дават. Да, камионите дават. камионите Ама не е дават. Ама те справедливо. унищожават. Еми унищожават, За- ама за- не да не даваме пари. Даваме. Да, за Бай Пешо от село не е справедливо, разбираш, защото той си кара между двете села там, има тръняци, поникнали от асфалта, разбираш, и те му искат винетка на този човек. Не е правилно това. Политиката аз грешена малко, за да мога да се крадне. Той Защото, нали, сещаш тия рушвети, това на камерката го снимала там 3 пъти, айде 3 по 7, 210 лева. Те и в Италия крадат, и в Германия крадат на много по-високо ниво. Гергана Стоянова ми беше на гости, разправя 20 и няколко пъти снимки за винетка имаше. И са я гонили вече с това, спрели са я и са й написали акт. Тя си ги е платила. Малей. Която говори на навигация. Да. Тя сега последно беше 3, като имаш автоматично вече получаваш винетка. Абе, чували ли сте някой да е глобен за средна скорост? Не, аз не Аз съм. поне още не съм. Аз И аз сега не съм. ме глобиха за превишение. С един детко колата. Да, един детко, той да е на 70 и няколко години, той вика, сине,
това, че ми е последната кола, където я карам в живота, че я направиш да изкара по няколко мене. Сирова. И си оставя колата едно Рено, 1.4 бензиново беше нещо такова, разбираш, и аз дойде време да го пробвам и взимам и го изкарвам и към, не към Нови хан, а към това на Равно поле. И там има една бензиностанция, табелката и после един участък такъв и вече е селото, разбираш. И там има един знак преди това, 50 има след това, след табелката. И то си е де-факто 50 по подразбиране, защото е населено место. И аз не съм видел, разбираш, и там пътя прав широк и съм минал с 95. И са отишли при Дъртия. Колко Сирома човека не знам сега, че видим колко. 2 месеца лишаване. Така? Той ли е ти? Мене. Аз отидох си казах, значи какво. Аз бях. Да, и стария, те са тиши полицаите, го търсят, чакайте малко, колата не е у мене. Притеснил се човека, да видиш. Той е... Ти обичаш така да някой друг на колите? Полиция да го такова. Обичаш, а? Той не е такъв човек. И отидох и си признах. Вкараха ли те? Не, отидох си казах, аз съм бил сега карал, няма фото. Ама ще ти вземат ли книжката сега? Да взимат, какво да направим сега? Ще ме Не лишат за става 2 ли месеца. по-сложно така? Моята английска, по принцип, ще ме лишат за 2 месеца да не мога карам в България. Готово. Страшно е това нещо за превишените скорости. Мен е много места. Ама това е капан. Капан, знаеш какво стана? Сега са капани. на Челпечене, където стана тези с автобуса, където стана с автобуса катастрофата. Всяка сутрин има камера. В 9, 8 и нещо 9. Какво значение е дали има камера там? Кажи ми, след катастрофата, какво като има камера? Там е еднопосочен път, по средата има тревичка, има дръвчета. Няма да стане повторна катастрофа. Той един джигит е направил тази катастрофа, разбираш? Да. И заради него всичките други Ама се така трябва да е, глобяват. сакто си ма Ама глоба. не трябва така, бе, човек. Защо не сложат на Левски камера за тринога, разбираш? Защо не сложат на Витушка, човек? Там карат по-бързо. Повярвай ми. Като ме глобат и ме лишат сега, другия път вече... На Цариградско дигат с по 200 нещо, човек. Виждал съм? Да. Защо не слагат там? Там е много по-опасно. Има коли, които минат на Челпечене. Има движение, да, хората, обаче няма да спаси тази камера, човек. Там е просто е така да лъжат хората. Да ги... Да заблудат. Това си е хранилка на държавата. Това си е хранилка. Всичко е направено за глобите. Мене ме снимаха с школата отдолу на Сливница, от Сточна гара. Нали минаваш на Лъвов мост отдолу. Вечерта и един човек с една килотройка кара си в лявата лента бавно. И аз минах отдясно, защото карах зад него, той не се дръпна. Минах отдясно и дава газа, изляза от това и точно на изхода на това камерката. Да, здрасти. Кажи ми. Не, аз няма да правя така, няма проблем. Обаче кажи ми какво помогна тази камера на Сливница, която е еднопосочен, колкото магистрала е голямо, има си бус лента, колко катастрофи се стане на Сливница. Защо? Има някакви неща, които аз не ги разбирам точно защо се случват. Я служи на царица Йоана на тунела, знаеш какво ще стане? За хранилка, бе, човек. На тунела, знаеш как излиза, човек? Полицията трябва да се храни от некъде. Откъде се храни? Аз искам да спират повече, човек. Нека спират. Искам, да. Трябва да ти дадат един тест за наркотици от тия фалшивите и да се чуеш какво правиш. Това е гадно, да. Ама сега гледам, че в онен ден по новините ли, когато гледах, има вече до седмица излизат резултатите, някаква лаборатория, където на морето ли беше още една, че има вече излизат. Това, ако си пил някакво хапче или нещо и после ще изкарат... С Габриел взимам го от училището и трябва да отидем на ресторант с жената, нещо ни чакаше вече там. И съм от мола на Парадайса нагоре, тръгвам към околовръстното. И фащам надясно да тръгна по околовръстното. И там патрулката, хоп. На билата? Да. Слез от колата. С какво? Това е някаква А4 бях тогава. Даже не беше никаква, но беше черна. Знам, че беше черна с черни джанти, хубава. А4 8К, където е 2012-2011 година да е била. Вика, слез от колата. Какво стана сега? Вика, ще правим тест за наркотици. Вика, взимал ли си нещо? Викам, не, през живота никога не съм пипал нищо. Ама марихуана, това, викам, не, човек, нищо. Да, викам, давай действаме, какво трябва да направим? Викам, бързам, затова давам, викам, какво трябва да правим? И взима там едни такива и аз по едно време викам, леле, майко, ти представяш си всъщност това да е някакъв капан. Да.
и така да ти направят нещо. Детето е при мен в колата, само двамата сме. Това аз, на който да обяснявам после, че те нарочно са ми направили, но момчета бяха много точни. Между другото, бам-бам взимат и на място можеха да проверят дали има нещо или няма. Да бе, те веднага проверяват, обаче то затова е проблема, защото като проверят на място, повечето имат такива тестове, където са фалшиви и ти дава положителен. Тук това... То после няма, Да. обаче тогава ти излиза положителен и И става ти, много... ти чакаш 6 месеца. Да. Тук при нас е това, че си, да докажеш, че си невинен. А то трябва да докажат обратно, трябва да докажеш, че си виновен. Защо толкова се бави това? Защото няма лаборатории. В цялата страна са официално 2 кръвните лаборатории, които могат да кажат дали е бил фалшив или не е бил. Да. И знаеш кое е Защо най-гадното? мега тъпо, разбираш ли? Най-гадното е, че едното е под влияние на наркотици, а другото е след употреба. Разбираш? И ти дори да си употребява преди 2 месеца, то ще ти светне. Аз не защитавам никой. Да, бе, принцип Никога не не е съм хубаво. взимал Ама, нищо. ама но- има много хора, където си изгубили хлеба и си им сипал живота заради такива простоти. Да, моят приятел Мен са ме Румен тест- Баков постоянно прави такива мен са репортажи. ми човек. тествали- Пълен абсурд точно заради тези. Тествали са ми, също са ме тествали, всичко ми е излизало чисто и на последното, не знам какво пише, излиза неопределено. И вика, какво? Вика, то някой път бъгва, вика. Чакай, как бате? Не, ама чисти, той А щом ти пише. представяш ли да ти светне нещо такова? Няма човек? как ми светне, А, защото не, слушай. Няма, стане най-големият цирк, няма да им дам книжка, нищо. Как ще ме задържаш? Знаеш какво ще станат? Новини навсякъде. Ама няма бе, бате, Знаеш, как бе, аз не си пил това. Знаеш колко хора не са разбрали, не са дали гласност на това, защото никой не им обърнал внимание. А колко хора са пропаднали, ако е шофьор, международен. Това е. Какво прави този човек 6 месеца, не може да си Приключва. гледа семейството. Това, между другото, исках да направя нещо, ама спрях се да го направя като нашите приятели от таковато от... И какво се случва, когато те хванат с наркотици? да. Гледайте, Patreon! Абе, го пусне в Пелтрия това, бе. Това ще изкараме някой. Хейтерите на това, на сервизите. Те хейтеха много, ама нещо. Така. не- И аз съм срещу сервизите. Не ми отговарят на коментарите. Не заповядат от сервизите да видим. Верно ли, Отидеш бе? при тях. Аз ще се обадя. Отиди при тях. Не, ма, къде да идем? Не. Аре, Няма бе. шанс. Какво да правите? Какво си говорите с хора, където те не разбират нищо? Не е така. Значи, Между другото, момчета са много хитри. Много, смисъл, не Те са хитри Умни са. Да, на гърба на... Да бе, изкарват си, намерили са си начин да си изкарват. Да, от контекста вадат думи и правят Да. това, Новини. което е най-тъпото. Да. Стига, бе. Но как- аз бях впечатлен, когато отидох, защото те са много живяли в впечатлен. Германия и са доста Впечатлят. Не, те пишат песни, май. Да, те са музиканти, се оказа. Аз бях... Но, знаеш, единствено не ми харесва, че сега, примерно на Шонди епизода са го променили Абсолютно. по някакъв начин Абсолютно. да изопачат нещата за някаква история. И от нищо искат да направят нещо. Това ме дразни. Иначе като момчета, Да, но това не е ли лъжа? това е техния начин. Да. А ти, ако искаш да видиш дали е така или не е така, ще ти ще Плес платиш. Patreon и ви си гледай. И си да. гледай. Какво да платим? Абонамент да гледаш целият епизод без Не искам да прекъсване. гледам още. Какво да гледам? Ама, добре де то, когато си гледал някакъв трейлер на някакъв филм, колко пъти си бил разочарован, когато си го пуснеш целият филм? Да То го филма видиш? си речи въобще само по актьорите, като ги видиш. Да, ме стига, бе. 90% е па да. Абе, от кога не сте гледали филм? Аз си ходим. М? Аз си ходим да гледам. Кога си? Къде си? Това не помним последно кога бехме. А ходим бе. Не бе, скоро ходихме с Лили с кой ходихме. Трябва да питам, че аз такива неща не помним, ама ходим. Месец, 2-3. Месец има да. Те тук някъде месец време. Ти? Иначе си гледа. Години. Аз, откакто са се родили близнаците, с Габриел сме ходили последно, предполагам, говорим за 5-6 години някъде. Аз май март Значи, месец. значи смята 6 години повече, защото тогава вече сме ковидско време, значи още преди това. Значи, Не си гледам онлайн, последно гледах Мумията, най-новата. Ама онлайн, ние говорим на кино. Ама на киното, давай на кино си ходим. Март месец. Между другото е хубаво да се разтвариш малко. Аз трябва да взема децата да отидем да ги закарам, защото моите малките още не са ходили. Но жената последно ми каза, че отишли, беше го водила Габриел на кино с някакъв приятел и е оставил нещо порядка на 50 евро. За двете Пък деца. пуканките са едно, че си от първа класа в самолета. 20 евро. Не, ма стига бе човек, 50 евро. И аз си викам, и от Габриел като тръгне да ходи по срещи с гаджета. Аз не знам вече... Виж какво нещо е това. Какво? Вие сте с момичетата, вие сте лесна работа. Ето, един пакет пуканки фантастико колко струва? Не знам. Те 1 евро са, евро и 50. Това, киното?
Сигурно 10. Не е важно къде си нали ходи, това бизнес сега? важно къде си. То нали има такова, но... Не е важно, какво си, къде си, разбираш ли? Да. Така Това, ако че- на някакви места не те оценяват, трябва да смениш локацията. Същата работа и с това. Нищо лошо е. Бро, кажи какво става сега. Имаме някакви проекти, заедно правиме неща. Особено на мен ми е на сърце Надежда на колела, който не гледа. Между другото искам да потърсите, да видите, защото правиме много интересни неща. В момента имаме проект, който е почти към края. Тази идея се роди... Сега ще взема да цака по телефона. Чакай само, че ми знам. Ай! Ау! Топ. Ами много ми е, не знам къде, коя е камера. Много е добре, между другото. Аз като знам в какво състояние беше тази кола, Тя нямаше преден капак, Не, нямаше тя беше- заден капак. Тя беше направо Да. и беше, некой седно, че беше рапнал една кирка От тавана. от тавана отзаде и замазано с какво е замазано? Ти изчопли ли го това? С течен метал. А какво го направи това? Махнал го. Махнал го и кита догоре. И... Да, то беше скандално това. Да бе, течен метал. С флекса. Градушкова, изгнила, с паднал лак и смене детайли. Това е най-гадното нещо, което може да бъде. Една кола да я боядисваш. Ето, добре. Ето колко пари. Знаеш, Ето, добре. под Това 2500 няма да е пипна, човек. Да. Тая кола. Македонски динари. Не. Честно ти го казвам. Най-гадното нещо събрано в едно. И другото, което е червеното, явно е правена акрил с лак, за да падне боята. Боядисвана е цялата. Акрилна боя е по-обикновената боя, където не ти трябва лак. И пълниш курката, като шкуриш. И отдолу се едно стои жилаво, мокро, разбираш? 2500 евро. Да, няма да пипна колата. И масово хората няма да я пипнат. Да, тя беше, ти, ако поне малко се интересува от бояджийски работи, там има толкова скандален труд, че си нямаш идея. Прах, шкурене, изправяне, гадно е. Едно е да ти е примерно дръскотинки тук, там да боядисаш колата, да махнеш дръжки, такива неща. Друго е да китваш, да изправяш, да сменеш детайли. Помниш онова А6-цата, където беше изгоряла, не беше се опекла само опекла боята след като изгоря сервизия, нали я боядисвахме на това момче и помниш къде беше с Наждана. Помня, да. Горе на Панел стъклото. беше, значи това не се и той не е знаял, разбираш ли? Какво? Има оригинално така. А? Има оригинално такива снатки на 220-ката. Задния панел е с тавана и другия заден панел. Забелязал ли си? Няма лайсничка, няма... Да, така е, И ако боядисваш панел, обикновено го преливат някъде на тавана. Да не боядисват цялото. Да. И на 220-ката има до стъклото една снатка оригинална с попълнена скала или с нещо жълто. И като го шкуриш до метал, се вижда къде е снатка. Това беше C6-цица. Кое? Да, това беше това. C6, да. И знаеш кое е гадно? Ти отвънка го виждаш леко така опечено. Да. Като тръгнеш да го шкуриш, боята се пада като люспи, разбираш. И ти трябва да го свалиш до ламарина, за да му нанесеш епоксиден грунт, филер и боя и лак. Както я гледаш, Нищо и няма. почти нямаше нищо на боята. Да, бе, тя беше... Почти нищо не се личеше на боята. Едната дръжка беше на бръчка, на лайсната и фара на и фара леко, да. А S-класата? S-класата пак 220 единици. Там сменихме калници всичко. Преден десен калник, подкалници, Врата, фарове, там сменихме. капак, Там сменихме врата сменяхме. Да, там сменихме всичко. И боядисахме задната врата и задния панел. Не очаквах, че ще я спасите, да ви кажа честно. Стана скандална. Скандално, между другото, това не го очаквах да я спасите, защото знам, че беше сентиментална кола. Да. И самия Човека факт... доволен ли е? Звъни Да. ли? Да, ония ден каза, че ми звъни, че му светнал нещо АБС и му казах да ми снима грешката, да видим каква е. Ама така не ми е снима. Изгорява кола е много гадно да правиш. Аз след това си задам въпроса, защото виждам примерно много пъти, когато има търгове и има някаква с лек, изгоряло лекичко, нали? За мен много ми се вижда. И знаеш ли какво е интересното? Почва много ниско като цена, обаче рязко се вдига, защото много хора играят. И аз си викам, сигурно има някаква далавера в Има някаква далавера. Примерно, които играят търг, примерно от всичките хора, 20% са разбирачи, примерно знаят кое ще излезе скъпо, другите са само за далаверата, разбираш? Виждат, че една кола е ефтина и играят независимо.
Аз имам много клиенти, където примерно удар отзад купуват. Удар отзад е най-гадно да се прави на една кола. Сериозно? Да, защото детайлите не се сменят като Точно, отпред, аз се а е заварен. купето там, разбираш? То е да. направено като те удари Те са да те заварени. спаси. И всичко е скъпо да си го направиш колата отзад. Аз Това винаги не си е... мисля, че отзад е по-добре да я Не, купиш. всички така си мислят, А човек. ти преди като я разбомиш някой удар на колата, особено Само тия два новите, рога остават. те стъпчат само роговете и те Разбираш? са мръднали, ти мога да навеси. Да. Вярно, че е скъпо. Само да кажете, виждате ли, че не съм се занимавал с такива коли, не разбирам нищо от Защото утрени коли. и те и гледат, като е, вият отпреде мацната и си мислят, майко, Нещо много голямо. това е. Аз ако ги разбомим за някакви ремонти, те изглеждат по-здраво. И имай предвид, че за предницата продават алтернативни части повече. За примерно задните брони са по-скъпи от предните. Това не съм го знал. Това не го знаех, и аз Да. между другото. Отиваме на... Панела, извиняй само да ти кажа. Панела, примерно, задния струва 6-700 евро, предния калник струва 70-80 евро. Отиваме за брат ми Даниел да купуваме E39. Средния ми брат, той е голям BMW, за него само BMW съществува. Въпреки, че едва му го накарах Мерцедес да си купи вече. И сега вече нищо друго не е. Сега вече нищо друго не иска. И E39-ката отивам да я гледам, той е в Германия и ми каза, отиди да я видиш това в България, защото реши да се връща, аз го канам да се връща обратно в Такова. И отивам аз да я гледам E39-ката някъде след Пловдив, към Стара Загора някъде гледах. И караме тази кола и човек, струва ми се, че нещо влаче отзад. Викам, какво става тази кола? И дигам отзад всичко, нали, което е мокети. Майко, те даже не бяха се занимавали да резервната гума, където това да поне малко да го спретнат. Нали? То си личи. То беше направо дуб. Иначе по телефона никакъв удар. Никога не е имал. И когато отидех, викам, това какво става? И той един приятел, защото трябваше да отидем до сервис, исках да я караме, той един приятел отзад кара с другата кола, вика, тази колата, вика, ходи е така. 4 следи прави зимата. Викам, сега е човек. То затова е хубаво, като купуваш кола, примерно, ако можеш да се видиш, да видиш собственика, да си говориш малко с собственика, да го видиш какъв човек е, разбираш? Айде кажи ми как, защото сега днеска ми разправя Еминем пак, защото с него бях днеска прекарал малко време, ми разказа, отива да си купа някаква Е-класа. 212 от Пазарджик. Вика, бяхме на морето с баща ми, отиват в това, да е погледнат, когато отиват. И жената отива и им показва, че колата е обслужена, документ, фактура от смяна на веригите. Всичко, нали? Перфектно. Той супер вика, нали? Плаща им колата и тръгва си на Варна. Сутринта, когато пали колата, тя за вериги. Тя им му дала фалшиви документи. Ма дала ли му ге? Дала му ги. И въобще веригата нищо не е сменено, абсолютно нищо. Какво става? Алекс, мога да го питаш, аз ще наша. Не, какво става в ситуацията, какво правят? Нищо. Нищо. Ти си отиваш и ти реално знаеш, че това нещо... Сега, ако живеем в нормална държава, по принцип това си е измама. Нали, чиста да измама. Аз бих отишъл към адвокат и бих си искал да се анулира самата сделка, да си искам парите обратно. Обаче какво става? В нотариалния договор предполагам, че е ниска сумата, 1000-2000, и той по закон пред съд, той ще ти върне само тези пари. Ти няма как да докажеш колко пари реално си платил. А какво става, примерно, ако някой използва фалшив документ в съда? Чакай, какъв фалшив документ? Фактура, примерно, от фирма, от Германия. Проверява се. И ако се докаже, примерно, че е фалшива, какво трябва да стане? Знам защо да питаш този въпрос. Къде знам, фалшифициране на документи от къде? Той го задава този въпрос за една ситуация. Много сериозно, нали? Сериозно е. По принцип за това нещо се влиза в затвор. Така, и в следващото, примерно, заседание, този човек се отказва от това доказателство. Защото не може да представи, примерно, как е платил. Тук, примерно, не трябва ли прокуратурата да се самосезира? Не, тук вече ти трябва да отидеш заради клевета. Все едно... Задай му ти. Дай му ти. Да. Връщай му рекошет. Да. Въпросът е дали си струва да навлизаш в такъв един спор. Струва си, защото такива хора заслужават нематериалното. Психическия тормоз. Нереални са тия хора, между другото. Заради това, което са сторили. Започваш една интересна тема. Ще отклоня от това нещо, защото все още не е приключило това нещо. Не можем да навлизаме в подробности.
ще влезем в тези подробности вече като приключат Свършите. всички неща. Има много материал. Кажи ми, то може би по-реално към нашия гост, защото и той е доста сериозен в социалните мрежи. Има ли ситуация, в които сериозен си, Виж коя блуза съм си. Балансяга, между другото, вие го Балансяга. Да. Подариха ми. Така ще кажеш. Не, Как? по-шива. Как реагираш, защото ти си добряга, по сърце, по душа си такъв добряга, 2 дещерички, емоционален човек си, нали? Така. Кажи ми как реагираш с тези, които плюят, които са некултурни, невъзпитани, държат се като пълните... При мен ли? Да, Днеска имах ситуация. сериозно. Да. Гледай, какво става? Разкажи. Клиент звъни, ама не искам да го казвам, защо. Не искам човека да се помисли за някакъв специален, че го разказвам. Ама то не е в тази специален. ситуация. Не е специално. Все пак Звъни. Ама ако държанието му не е нормално... Много е зле държането. Човека не живее в България. И почва да говори на Добромира, обаче аз Добромира чувам в половиния разговор. Тя ми звъни, звъни ми. И дава на висок говорител и аз да чувам. Обаче не се чуваше много хубаво от началото и чак накрая се почнах да разбирам. Нервен, ядосал се, че не съм бил направил видеото за подложките. Хубаво, можел съм да го направя по-хубаво. Чакай, той не само, че гадняраме, той е критик. Да бе, той се бил занимавал с реклама и с бояджисто на коли и можел съм да го направя по-хубаво. Едва ли не, що не съм казал колко пари струват тези подложки и какво толкова им е специалното. И иска Добромира, примерно, тя не знае характеристиките и примерно способностите на това нещо. Тя е продавач-консултант, може да те консултира, обаче това не е примерно машинка за шкурене, това има тактика на шкурене дори. Трябва прави движение, ако го купиш и не можеш да работиш с него, не ти върши работа, разбираш? Ако си един голям сервис, спестяваш много време, ако го ползваш качествено. Ти реално трябва да се видиш с човека, да му покажеш. Ами желателно е като аз даже най-накрая казвам цената, вече ако толкова настоява, примерно искам да дойде да го провери, да се убеди, че работи това нещо и тогава да си го купи, разбираш? И че ще има нужда и полза от него, не Точно само така. да го купи. И къв е той Нончев, бе? И тя каза, Нончев ще се обади. Ма къв е той Нончев, че Нончев да ми звъни? Вика, нека да ми се обади. Така говори, разбираш? И аз много се изнервих, човек. И най-накрая на разговора, Добромира му казва, ще ви кажа номерът и ще ви се обади. Той номера се казва. Тая България, не знам си какво, тук много всички са важни, много са известни, много е такива и така почва да говори, разбираш? И аз му звъня след. Трябваше да се подготвим с хейтери. И? Не, Добромира вика, звъни му. Викам, не, сега не искам да му звъня, ще му се обадя, когато на мене ми дойде. Обажда му се. Добър ден, така културен, Нончев съм, кажете. Искам да ви питам за подложките с металното. А той промени вече стила на говорене. Изцяло, да. Металната пластина, викам, не е метална пластина. Тези подложки има метал вътре, но не е пластина и са специални, обяснявам. Какво включва в комплекта? Аз му обяснявам. Плот, една подложка за прави детайли, една подложка за овали. Колко пари струва? 280 евро. Добре, и ми затвори. Не, обаче не ме остави да се изкажа моето, да го питам защо псува, какво толкова е нещастен от живота, разбираш. Добромира никога не е тръгнал Тя не е такава. Да наопаки да тръгне, разбираш. Тя не е такава, да. Такъв човек може да ме иска. Знаеш колко се говори такива всеки ден. Как пред момчетата, какво това ми седи толкова време колата, Идва, отиваш ти нищо. Дига му, вън какво става? Викам, нещо проблеми, момчета, тук на скандална война. Не, аз не съм давал зор нищо, просто... Обаждат се на Добромира и като Добромира леко им аз съм го взел да му и като ми звънне на мене нищо. Забравя за какво се е обаждал реално и се неговите радва. части да му свършим услуга, съм го бутнал, разбираш, и няма да казвам кой, он сам се познае. Ама аз съм си оставил детето там, аз трябваше тук, разбираш и... Аз какво да направим? Донес си частите, някои частите не са станали. Това си е твоя вина, разбираш ли? Той май си е донесъл частите, сгрешил ги е. Стандартно, което се случва по принцип. И му трябва колата бързо и ми се сърди на мене, че не е станал сега, че ако съм му бил казал към 4 часа, че еди си какво не става, щел да реагира да ми го донесе, разбираш. А за другите хейтери, аз ти споменах за голямата ми дъщеря Амира. Пуснах видеото. Същото видео става въпрос и то така избухна с коментари, защото хората
Ей хора, дори и аз не вярвах, че това нещо работи. Честно ви казвам. Защото идват подложка 280 евро. Никога няма да дам 280 евро за подложка. Примерно една нормална подложка колко струва? 12 евро. Но тая не е нормална, разбираш? Тя изправя човек. Тя дори да не може да го изправи, защото супер много време ти спестява с няколко движения и става право. Така, и Амира, тя вече е втори клас. И чете коментарите и вика: тати, ще направя видео как някой друг ще говори за моя баща така. Разбираш, тя иска да ме защитава. Много е яка. Да. Те децата са така. Са. Тя дъщеря ти следи ли те в социалните мрежи? Тя гледа как следи. А коментира ли? Не, тя не взима участие в тези работи, не коментира. Ама те не там, нали знаеш, че по Англия той в Фейсбука, те тук се пребере и нейните приятелки и викат: виж, това баща ти, нали, такова, те пита, тя вика: оставете ме. Не се радва така? Тя е срамежлива така, разбираш, не е много, даже не иска да я снимам. Не, моята даже иска да се снима, направихме YouTube канал, прави гривнички такива и продава. Да. И не бяхме снимали няколко месеца. Да не налазят от НАП. Нищо бе. Абе, ние става на приятели роднини. Колкото да я запалим. Има такава. Да. Ти сега представя се тръгна. Знаеш колко хейтери имаш? Ама ние не продаваме в сайт, бе, човек. Че подадат сигнал срещу детето, бе. Абе, къде ще продават? Абе, няма такива хора. Ние на братовчетка ми дава, тя й дава там примерно по 3 евро на това. Има сигурно 50 сигнала у НАП. Тя е освободена от ДДС до 50 000 евро, така че да работи детето. Смете, какви хора, ти сам си отговаряш, какви хора има. Сервиза се е запалил и е изгорял, нямаш нищо и приятели и добропожелатели ти пращат проверка от НАП, като очакват да намерят нещо. Знаеш какво намерих? Сложна конфигурация от 3 пръста, в която преобладава средния. Разбираш ли? Те това намериха. Защото няма какво да намерят. Разбираш, ама те хората си мислят много работа. Те съдят за другите спрямо себе си, разбираш. И тук с хейтърската работа е цялата това. А вас тези хейтери много ли, особено тебе, ме интересува, защото ти си ми гост в момента, ние сме с него, нали, уж водещи, но той повече говори днес, така че... Той се дразни. Да? Да, много даже, повече от мен. Аз... Не, гледай сега. Аз не ми е зор така. Само искам да кажа, че хейтерите се разграничават. Едните са в YouTube, другите са в Facebook. В Facebook може да попадне всеки на твоето видео. YouTube трябва да влезе специално, да ти види канала и да ти изгледа видеото. Не, препоръчва го как? Може да го препоръча, но ако не си интересен, той няма да влезе да те накрая. Не, няма да се занимавам с теб. Да. Освен ако е някой такъв, който е задълбочен да ти е хейтър. Докато във Facebook, във Facebook най-не се дразня, защото там коментират, ама те не ме обиждат мене, разбираш? Точно, като е влязъл да напише нещо и излиза. Обиждам се, когато нещо ме засегне на мене лично, да ми засегне семейството и направо директно го махам от канала. От Facebook, ако ме напсува нещо много грозно, тогава го блокирам. Затова ти казвам, че хейтерите ги деля. Добре, има тези, които вече специфично е влезнал, видимо те следи, знае за какво става въпрос и нарочно, нали, знае къде са ти тънкостите и той даже не го прави толкова... Къде, в YouTube ли? YouTube, да, където най-много боли. С един хейтър, знаеш какво става? Запознахме се и сега сме много големи приятели. И то не е хейтър, то написа един гаден коментар от рода на ти един проект. Ти един завършен проект ще направиш, защото почвам S-класа, почвам Sierra-та, разбираш, и обаче не ги довършвам. И това е, аз викам, и аз ти дай Инстаграма и почнахме да си пишем. Ама чакай, ти си се засегнал. Това ме засегна, но исках да му обясня, аз сега и на вас ще обясня. Защо не съм го завършил? Първо някъде ги държа. Вече има къде да ги държа. Но другото, което е, искам когато правя моя кола, да се насладя на времето, което го правя. Не искам да го направя, защото имам някакъв срок и да я боядисам и да кажа, че съм завършил проекта, разбираш? Искаш да извадиш максимума от проекта и да се това, насладиш. Да, искам, защото боядисването ми е хоби на мен. И искам да се го върна малко. Не искам да е типичното дай да го пръсна, само колкото да се вижда. Както ти може би си правиш бегачката, аудиото. Едно да направиш двигател, да го направиш. Точно така, да. Ти ме разбираш, да? Да. Аз нямам такива проблеми. При тебе е различно. Ти ме разбираш, да? Точно така, да. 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 Ти ме разбираш, да? Точно така, да
При тебе е различно. Аз го засягам това нещо, защото много хора се си мислят, че ние живеем така на един много висок пиедестал, не ни интересува абсолютно нищо, не се занимаваме с тия коментарчета, обаче много хора не осъзнават, че всъщност за тези хора, които ги виждат в такова, нали, то не са от някакъв едно звезда някаква, който те си я представят, стоят истински хора с семейство, с чувства. И понякога много се засягаме от тези неща. Лично на мен много пъти имам 2 или 3 ситуации, в които са ме засягали до такава степен, че съм влизал в депресия. Хора, които взимат доброто име, което съм го изградил, нали, и плюят по него, и го мачкат, и всеки път си не се занимай. Остави го. Обаче го премисляш. Не мога да остава името, така, някой да си прави гавра и да си прави реклама. Нали? Това някак си, може би не е правилно да го кажа, защото всеки един може да се възползва в момента от това нещо, но съм си казал на себе си, че ще спра. И не искам повече да навлизам в някакви спорове. Знаеш защо го правя? Ще ти кажа нещо. Ти си видял, примерно, като качваме тия камар неща и те са примерно 500 коментара хубави, това на хубавите. Те обичат да... Ти се радваш, че има хубави коментари. Те обичат да плюят на хубавите неща. Разбираш? И в пост, който примерно няма нищо просто хубав пост и те там могат да изпъкнат. Разбираш? Защото в тази стая, като нарежеш само рози и туриш един магарешки будил, ти ще видиш първо него. Разбираш? Така и с коментарите. И като видиш, смешници. Няма как. Кратичко, ясно, за да го видиш. Последния път във видеото, където ти си го гледал с това, нали отначало стоим пред нас и си говорим с дядо Ем. Доклад. И Анжела 3-4 пъти покажи ми очилата, покажи ми. И аз се го показвам, един коментар беше: защо не го изряза това с очилата, ние не сме детска градина да гледаме, разбираш. Хора, аз съм ви пуснал в моето семейство, да как пътуваме, как не се съобразяваме с нищо да се казва, разбираш. Отварям се в YouTube, не в Facebook. В YouTube, който трябва да влезеш да го гледаш, как така. И те пак, детето си снимам, човек. И го споделям това с тях, да усетят емоцията, както аз го усещам, коментирам си. Това ме издразни последния комент. За детето ми, разбираш. Моя писал картонаджи. Да бе, бате, имам едно качество повече от тебе. Разбираш, имам едно качество повече от тебе, освен че си прост. А тебе кое те засега? Разбираш, и темата само, кажи не конкретно. Засегат така, напротив, това не може да се засегнем. А ти какво се засегаш? Как можеш да засегнеш от някакви? Аз не се засягам, примерно там, като плюят обувките, дебел. Това въобще не ме интересува, нали? Аз съм си достатъчно със самочувствие, но най-много ме засягат, когато почнат да плюят по името. И когато ми объркат личното ми име, нали, от Хрис на Крис, и това просто почва да ме засяга. По-рано бях, хората в България са свикнали на Кристиян, не са свикнали на християн. Да. Зарежи, нали? Но вече аз съм от години в социалните мрежи. Повечето хора, като ме видят, ние си говорим, седно ме познават приятелски, нали? Аз нямам проблем с това нещо. Аз даже, когато е дошъл, особено доставчиците при нас, които носят някаква храна или нещо, с тях, аз нямам доставчик, с който да не ме помоля за снимка, да си направя, нали, такъв. И аз много се радвам за което, нали, супер. Това означава, че хората ме познават, обаче, когато ми объркат името. Знаеш кое на коментар, когато го объркат е по-гадно, докато го говорят, по-лесно може да се объркаш. Аз мога да го коригирам, нали, и така. Да, но коментарът, за да го напише, той го мисли да го пише. А докато примерно може да е говорна грешка, по-вероятно да го объркат и не трябва да се засягаш, когато ти го кажат. Не, аз съм окей с това. Пак гледам да го игнорирам, в момента се опитам повечето да им кажа, виж, Хрисе. Минавам през труда, защото е важно. Името на човек е най-сладкото нещо, което в живота го чува, защото от бебе, когато се роди, това е нещо, което тебе кара да се чувства специален и да се го чуеш, името е много специално. За всеки един от нас. Тук това е другата тема. Аз пък си викам, няма да се обаждам за това. Но едно от нещата, които аз обучавам моите колеги от продажби, не само от продажби, когато говорят с клиент, поне 3 пъти в разговора да употребят името.
По този начин клиентът се чувства специален, ти го познаваш. Това може би е едно от нещата, което надразни, но вече пак игнорирам го и него и когато говорят лошо за фирмата ми, фирмата, която храни толкова много хора. Това е най-тъпото, да. Това вече много е гадно, защото болезнено. Има хора, които за чий курс сте толкова паплач. Не, знаеш какво? Какво означава паплач? Разбираш. Демек, нещо като хора събраните така от улицата, без Тия, които са най-ниската оттайка, правилно да речем, които са събрани на едно място, това е паплач. паплач. Сега Не, ще че кажем- за имената на мен пък ми е любимо, извинявам се, че го добавям, обаче аз много се дразня, като ми се обадят. Дай ми тук номера твоя шеф. Крис ми каза да ти се обадя. И аз съм, не знам, аз с Кристиян нямаме. Някой път наистина много се нервирам и казвам, съжалявам, ние Кристиян нямаме. Може би сте говорили с господин Витанов, но той е Християн Витанов. Дали говорим за една и съща компания? Не бе, човек, смисъл несериозно, не си, че се обаждаш с надменния тон, нали? Аз говорих с шефа ти, нали, тук, а ти даже не му знаеш и името. В смисъл, дълга... Както в Карго. Всички казват Карго. Викам, не знам, Карго ли си? Викам, не знам кой е Карго, кой е Карго. А Стефуцка, аз И те са се писват, разбираш. Аз съм измислил име, не, Стефуцка. Знаеш ли защо някой път се дразна? Ама това е галено, разбираш. Пускаш много видеа, навсякъде се разпознаваем се, хората някак се дразнат, че толкова много... Спамиш. Ами да, и се... Къде е уловката ли? Не знам как го... Да, викат да не излизаш ми постоянно. Бе. Блокирай ме, няма ти Да, излизаш. бе. Аз днес един... Ако не можеш, това е алгоритъм, бе. помоли ме, аз ще блокирам. Да. Не, един беше написал, как мога да блокирам, да не мога да не излезеш повече? Блок. Готово. Да. Готов си. То само да тези хейтерите да коментират нещо, да ги видим, разбира се, да ги блокираме да не... И това не е правилно. Еми не И тези са хора. Как ще си купат кола? Как ще си купат кола? Знаеш, че имал хейтър такъв, къде плюе и ми се обажда по телефона да ми се мазни, обаче Лилия е страшен физиономист и на видео снимката на Вайбъра. Знам го това И нещо. вика, той е хейтер На и мен един плювал идва- по коментарите. То не един е идва да му- същия, И да. се за моли, него. вика, после да му вършиш услуга, разбираш. Да ме боядисам колата, вика, търси си бояджия, вика, пуснах един пост, всичките писаха автономче, вика, толкова гадно ми стана, че не исках да ти звъня, ама викам, айде да ти звъня. Викам, човек, не мога. Не мога. Да, 3 месеца, защото останахме там, когато си на живо е различно, когато си по телефона е различно, останахме, викам, ще си видя графика, ще се опитам да те вкарам и му казах, че близките 3 месеца не мога да му вкарам. Той вика, жалко, викам, жалко. Това е много странно. Добре, Кое? бе, аз много се радвам, когато някой напише отдолу в коментарите нещо. Похвали някой. Аз много се радвам, защото, примерно, най-често в моите коментари ден и нощ номер 1. Хубаво, няма. Винаги има И аз викам, да, съгласен съм. Кристиян и мен ми харесва. В смисъл, той е шоумен, може, не съм такъв като него, аз и не искам да бъда като него. Да, Обслужваме всеки си е него. различни Вие, неща, всеки си е него си. всеки си има такова. Ден и нощ номер 1. Вие само копирате ден и нощ. Не, всеки си прави неговото. То следно да отидеш да кажеш, че... Ти примерно- копираш Шонди. Да, Примерно. да. Не, аз си бай вам, бако се да си няма да си Да, правя, какво си знам сакам, кой аз си. моя Фейсбук, Няма нищо личния ми общо. си правя, какво си искам. Да. Ако искам утре, почвам да варим наденици и пуканки да правим. А те хората очакват, нали, да има някаква реакция от наша страна да се изразваме. Аз примерно съм близък с повечето автокъщи, защото сме си лафим си, имаме нужда да се съберем понякога си полафим и да изпуснем парата от напрежението, което имаме. Много хора си мислят, че това, което правим е толкова готино. Пак имаш едно момче и два при нас сега един ден да прекара с мен. Ага, Вика, как издържаш? Така ли ти? Това е лудница, през цялото време ти не знаеш кога. И само да добавим, нали, ние не отговаряме на телефоните, но Кристиян примерно отговарял на телефоните. Да, той дига 12, 1 вечерта, събужда се, дига, аз няма да издържа това нещо. Те са... Аз как примерно мога да звъннеш събота на или човек, неделя това? вечерта, ако ми звънне някой и не е спешно, аз се дразня. Ти ще бе, човек. звъннеш ли така на някой? Не. Е, На никой няма да каже звънна. колко пъти на нея извънят, защото реално телефона, който е 690 е при нея. И той е, нали, нашия основен телефон. Той е телефон, Аз на който приятелите беше ти не звъня в неделя. Аз не вечер. мога на тебе да се обадя и на Ванка да се обада. Ако не е нещо спешно. Аз на Ванка или на тебе ще пиша, Да. ако може да се чуем, нали? Ама извинявам се, но това какво е неуважение, нали, към събота и неделя е ден за семейството. Затова се работи. Обаче тя ми казва, какво беше в неделя? Имаше един ми звъни в неделя в 9 без 15.
И аз си дигам телефон, защото все пак този телефон го имат и всички клиенти, които имат коли в гаранция и всичко останало, нали? Никога не знаеш какво може да е, нали? И аз дигам телефона, той ме събужда, наистина ме събужда. И ми вика, ами ти май малко си сънена и аз. Викам, извинете, ама 9 часа в неделя, да, малко сънена съм. Искате ли да... Ами да ти се обадя след един час. И аз, да, нека си чуя малко по-късно, нека изпия едно кафе. И, нали, Не са ми звънели нощите, бе. Гледам си на линия, вика. Да. Гледам, че си на линия. Къде си на линия? Къде съм на линия, бе, бата, бе? Не, това е много добро. Само... Аз ако е удобно, нали, да питам нещо, викам ти така и така си се обадил вече. Не е удобно по принцип, защото е събота, неделя, разбираш, и нощеска, вечерно време. Тя Добромира спира ли телефона? Служебния ли спирал? Нали? Еми не, защото навсякъде го има този телефон. Ама дигам на всички, говори, какво да правя? Когато е примерно при нас, си го дигаме, но ако е примерно вечер, няма как да го дигнем, изключва го. Трябва за детето да прекараш време. Жена ми се дразнеше много, когато телефона беше при мене, защото, нали, в автомобилния бизнес хората са малко като се пинат нещо, се обаждат. Те са най-често много некултурни, за съжаление. И той ти се обажда, ти, нали, куртуаз ще му стигнеш, ще му кажеш, да се чуем утре в работно време, аз ще ти се обадаш, записвам си. Какво се правиш на голям, бе? Та кола веднага идвам сега да я купувам. Имам пари, да. Не мога, как да тя продам? Може би в началото бях такъв по-надъхан да си дигам телефона, да така, обаче в един момент, колкото и да е, ти се изхабяваш, човек. Ама и си да. цениш времето и осъзнаваш някакви неща, че този човек, който ти се обажда, ти не спиш с него. Ти не го отглеждаш. Ти отглеждаш детето си. Ти имаш време имаш нужда да си починеш, човек, да си със семейството. Нончев, заради тия хора, които не се съобразяват и не са възпитани, защото това... Страдат други. Точно каза, за мен това са невъзпитани хора. Невъзпитани са. И страдат другите хора, които наистина, Са добронамерени, човек, наистина, когато имат нужда, ще звъннат само при крайна нужда. Аз на някои такива дигам и викам, обрел ли е някой? Нали? С какво мога да помня, закъсал ли си, някъде на улицата ли си? Спешно ли е? Спешно е, да, няма проблем. Дигам, отиваме, вчера сме прибрали едни, и днес сме прибрали едни хора от пътя, разбираш? Да. Ама става въпрос. Там бях. Да, и ти вече, като ти звънне телефона, някой път не го и дигаш, защото може би от тия фалшивите, а точно тогава може да се нуждае някой. Аз съм отиваме до ванката и влизам в такова и са едни двама момче и момиче. И се запознавам с тях, защото трябва да го чакам нашия, пак е някъде. И сядам си говорим и се оказва, че те колко сега бутали тази кола. Не знам. Абе, Бутали бая се? Побутали се? Побутали се тази кола, счупва им се колата и почват да се бутат и почват да търсят помощ. Те отиват, взимат ги хората, карат ги в офиса, настаняват ги в офиса и оттам нататък ги пита Лили. Пита, а вие къде трябва да отидете? Къде искате да ви закараме? Аз това направо бях шок, защото не го очаквах, че имате и вие такъв вид на услуга, както и ние. то е сервиза индивидуално. малко в край града и няма как да ви оставим като вашия клиент с Infinity-то. Разбираш, и нагъл за мен, аз му казах в очите, че проблема е между волана и седалката на колата, разбираш. И не мога да мълча на такива. Казал съм му много ясно. Батко, остава си колата, без час, без нищо. Приорити, както се казва, все едно, че е VIP персоната, разбираш. И аз заради Хрис. Добре, окей, колата е супер, бат. Колата няма забележка. Взимам го, карам го до Декатлона, защото там има Спарк. Там е бил паркиран. Карам го до Декатлона, си вземе Спарк. Ще му казвам, утре ви пристига дюзата, чисто нова сме поръчали, ще смениме. Ще ви се обадя, кога да дойдете да вземете колата. Той идва в един час. Той ми се обажда от 9 часа сутринта. Още не съм стигнал сервиза. Ще дойде ли дюзата да видим днеска кога да дойде? Ще ви се обадя, когато да дойде. Днеска ще. 10:30 ви звъни пак. Аз трябва да си върна с паркчето сега и ако е удобно да дойда сега. Викам сега да дойдете, нищо не може да се случи, освен да седите и чакате. Добре, ще седеш, ще чакам там. Викам, хубаво, добре, заповедайте. И стоя. Да. Качвам се с него в колата, на живи данни, гледам. Вика, пада ми температурата. Гледам на живи данни всичко, колата е супер. Има едно мъчене, тресене. Той е включил седма, колата е с 1000 оборота, тя ще угасне. Разбираш? Викам, човек, това е бензинова турбокола. Тя с 1000 оборота, тя е пред гаснене, ти си на седма скорост, всичко я поеме. Не казвам, каря тази кола нормално. Не. Никакви шумове, никакви прекъсвания, нищо. Бе. Колата е тишина, пее.
То сега няма. Чуваш, има едно като клокочене на вода. Викам, не чувам нищо сега, не знам. Може да Оврел Бобо вече, откъде да знам. Седим. 30 минути съм му отделил на него специално слаб с това, той да си кара колата, той да ми каже, когато има проблеми. Ходихме по магистралата, се возихме бая. И сега, не, тази кола има проблеми. Тя нито прегрева, нито нищо, просто и пада температурата малко под 80, на 80 примерно, 90, така да видиш. Обаче тя е с интелигентен термостат и аз ги гледам на живи данни. Компютъра иска 100 градуси, тя въка, веднага си ги държи. И като падне, примерно намалиш скоростта и това, и компютъра пише, примерно иска 89. И тя и държи сваля на 89, разбираш? Защото така работи тази кола. За мен не прегрева. Какво правите? Слушай, ето, колата сега е при нас, аз съм му свалил термостата. Ще го смениме с оригинален и ще го пратим, ако иска Infiniti да го проверят там. Този човек просто има някакви проблеми или иска да върне колата. Аз му казах по телефона. Човек, ако искаш да върнеш колата, обади се на Хрис и му кажи, човек, не ми харесва този модел точно, има нещо сгрешено, а викам да си фантазираш такива работи, не е готино. И той на мен вече не ми звъни, той не знае номера на мен. И звъни на Лили. Да ми кажете какво се случва с колата. Звъни на Лили, не на мен. Обаче викам, той вика пак ми звъни, викам, да, ще дигна това. Дига ми той малко така някак си пауза, разбираш и. Защото знае, че аз съм бил с него, знае всичко и какво ми е мнението, разбираш. Такива хора не мога да ги разбера. Не мога да го разбера, разбираш. Като си толкова баровец си, отиваш в магазин и си купуваш нова кола, разбираш. Тя колата наистина е хубава. Ние колата е хубава, няма и нищо, разбираш. Като тя диза е била предсакана, вие от сервиза казаха, че е препоръчително да смениме маслото. И защо? По принцип, ако е пикаела дюзата и е карана доста време, може да се е по-разредило. Но такова нещо не е имало. Тя прекъсвала един-два пъти, разбираш, имало е. Не е бил перманентен тежък проблем. Маслото на ниво ли се? Да, всичко си е на ниво, не е се дигнало нивото, не мирише на такова, ама както и да е Хрис, дай, сменете му го без пари, му смениха и маслото, всичко. Ама той върти първо интригата. Той върти интригата, че аз съм казал така. Се обажда и вика, от сервиза ми казах, че маслото трябва да смени, искам това ми се покрие. Той не пита, той каза, искам това да ми се покрие по гаранция, нали? И звъня аз на Иван, вика, не съм казал такова нещо, нали? Ама, нали, ми каза, нали, че има шанс, нали, това нещо. И много тъпо така да правят тия хора, защото са получили колата, която сами са си избрали. Получили са в перфектно състояние и накрая почват някакви фантазии. Защо за мен са фантазии? Сега ще ви кажа утре ще видиш колата, да видиш. Сега ще ви кажа едно нещо, което може би не го осъзнавате, но тези хора, 80% от тези, които са, нали, гадните клиенти, ако мога да ги наречем въобще така, това са супер клиенти за мен въпреки всичко, защото те ме карат да мисля и да намирам начин как тях да ги направя да са хепи. И тези клиенти, те, ако не сме ние, първо няма да си купят кола. Никой, абсолютно никой няма да купат от някой автокъщи и не търкат с някой дъргел и ще са глас пустине. Не, човек, няма да си купят кола, защото много от тях са ми казали, аз съм недоволен, но пак си купя кола цена. Хепи ли са после? Те са хепи и сега. После? И после са пак хепи. Те сега са хепи. Просто сега имат гаранция. А после като им направиш джузата, смениш маслото вечерта, какво казват на приятелите? Предсаках се Еван да ми сменят това или... Аз никой няма да си играе с мен, аз им казвам какво да направят и те го правят. Нали? Това спокойствие, да имаш на автокъща, да кажеш по този начин. Даже днес аз комуникирам с един господин в момента, който си взел кола от нас и се оплаква за това, че не сме изчистили радиатора. Нали? Показах ли ти снимката? Да не мисля, че си измислям в момента разговорите. Аз си комуникирам с него, защото аз съм достъпен за всеки един. Има имейла ми, имам и, нали, социалните мрежи, в които също съм активен, да може всеки един да ми напише свободно и да му отговоря, както е редно. Снимал радиатора, човек. През решетката и леко зацапан. Втора употреба кола. Това твоя човек, къде го снима сега това, къде го намери, аз съм се кефил на това видео. Нисана. Пламен? Да, е много луд. Аз съм се кефил на това видео и съм се смел, бате. Пламен Петров. Това човек, какво да каже за чисто нова кола? Знаеш какво прави? Имат се SL, Mercedes SL. Аз съм го боядисвал. Той си го е купил за изложба на кола. Той няма цетка на устата. Каквото мисли, такова казва. Отива в Silver Star с SL-а, свети му чека. Вика, искам да ми оправите SL-а.
И те викат, тук сега това ще не ме интересува, нито колко пари, нито нищо. Искам да ми го оправите. 12 000 евро. Тръгва, отива в търговище, светва чека. Вика, майтап ли си правите, вика сме. Връщам ви, села да си го оправите, разбираш. Той не е да се заяжда. Да, бе. Той дава пари, не го интересува колко пари, да си го прави чека Колко човек. време чека у Нисан? 6 месеца. 8 месеца. 8 месеца. Да. Разбираш? Знаеш какво прави? По представителството. Села. За нова кола. Да. Разбираш ли? Села. Сменя си гумите Мишелин, Алпин, това пилот, летни. Те са спорт пакет. Най-хубавите гуми са Мишелин. Висок клас са. И предна дясна гума има баланс. Нещо дисбаланс. Отива на гумаджия, оня му казва дискове накладки. Отива при майстори се, оня майстора му казва, ти от ли си, вика, те са твоите, вика, са нови на една година. Не, сменя ги. Гумаджията ми каза, сменя дискове накладки, най-хубавите. Пак тресе. Отива на гумаджията. Той вика, човек, сигурно амортисьорите. Връща се, чисто нови амортисьори. Слушай, чисто нови амортисьори и пак тресе. И вика, отивам във Варна на друг гумаджия. Само спирам пред това и гумаджията вика, предна дясна гума ти е крива. без да пробва гумата, разбираш, той вика как разбра. Вика наистина заради крива гума и то. Вика, то се вижда дефект на гума. Обажда се в Мишелин, скандали, пращат му една гума. Той вика, аз не искам една. Другите съм ги карал, вика вече няколко километра, искам 4 чисто нови гуми. Една кола се изнася. Да. Вика, колата е изложена, не ме интересува. Бам, 4 нови гуми. Да, ама той се заслужава на този човек, разбираш, той не е мрънкач. Това е супер Да, Той не е обаче това има мрънкач. разлика. Той що ме чакал 8 месеца, да. разбираш. А ти си дошъл си купил втора употреба кола и искаш сега всички да Знаеш какво скочат, става в Рено, скочат човек, да Суходол? обслужват само теб. Не, реално има някакъв чакаш, защото има и преди теб, които Рено чакат. Суходол, комшията ми си купува чисто нова баничарка. Зимата му дават със следни гуми. И той вика, Вика, останало от лето. не, слушай, как вика да се прибера, вика, сега ако ме спрат полицаите, Ще те какво глобят. прави? Тя нали има грайфер сега. Слушай, не, пример ти дам. Да. Един приятел си има Рено на талисман и му спукан маркуча на интеркулера. Отива в един обикновен сервис, не е оторизиран, и му казва спукан маркуч на турбото. Отива в Рено и вика, искам да ми оправите маркуча, записват му час и той казва, събота сутрин тръгвам на почивка с семейството ми. Ще стане ли до събота? 100% става. Два и нещо му се обаждат, няма да стане колата. Защо? Ами маркуча е спукан, има и още някакъв дефект, не може да го установим откъде. И аз се обаждам. Викам, кой маркуч е спукан, защото казват, че го няма наличен. Обадих се на един мой приятел, който работи в Рено на Цариградско, той вика, ще дам маркуча. И му се обажда на този от Рено и викам, ще дам маркуча, до колко време, до един час ще можеш да ми го донесеш, да може да започнем колата. Те не са започнали колата, човек. Накрая, дигнахме там малко така, имаше пререкания, 6:30 колата беше готова. Сменен интеркулер, уж, неговия не беше спукан 100% и маркуча на турбото, 700 евро. 770 и нещо евро. Малей, това е болезнен. И си взе колата, пътуваха на почивка, обаче това и при авторизираните сервизи пак има ситуации, човек. Естествено. Моя комшия отива в Рено, светна му това за регенерация, където се прави. Да. И той му каза, ми трябва да карате извън града. Той вика, добре, тая кола аз правя климатици. Защо не ми казахте, че трябва да минавам на с колко километра регенерация? Вика, аз карам предимно градско. Аз вика, не го пише никъде, че трябва да минавам регенерация. Ама Светва това по му, принцип ако- трябва ти като си купуваш кола, трябва да се поинтересуваш за какво Ама ще то я никъде ползваш. не го пише, бе, човек. Не, за какво ще я ползваш? За климатици в Баничарка, града, те не те човек, питат, или- той си взема да. работна кола, светва му нещо там, на акумулатора Вземе опада. бензин. Отива, слушай, казват му акумулатора за смяна. И му казват някаква огромна сума, разбираш. Първо му светваше някаква грешка. И то какво се оказа? Че те не сменят маслото. Не го сменят, човек. Те го сменят примерно 30 хиляди или на Да. колко го сменят. Да, на Да. 30 хиляди. Той отива в един сервис, сменя си маслото, колата няма проблем. Ау, самото масло прави проблем. Ма сериозно ли? Сериозно, той вика човек. И накрая му я блъснаха, стоя... още не са му дали емблемата отзад на вратите, човек. Обаче това дали е само, защото пак имаме и ние случаи с Рено с един наш приятел, той му изгоря едно Рено чисто ново при нас.
И те му даваха, той си взе друго, разбираш ли? И идва Ванка да го чуеш това. И то преапва някакво, не може да се събере цилиндрите баш като хората. И му викам, върни тази кола на тия, тази кола не е окей. И път 3 пъти ме кара, вика, че е окей, какво да е окей? А той вика, как да им обясним на тия, че имам две еднакви коли и една другата работи като хората, а другата не, има проблем. Те му казват, че работи като хората и да няма какво да я направят. Тя прекъсва, прехапва на празен ход, така стриса, разбираш, не е като хората. Не, майко човек, направо ужас. И затова, какво да кажа, Seven Cars е правилен избор. Много ти благодаря, че дойде днес, защото наистина разговорът с теб винаги е такъв. Тук не е, както забелязахте, нито имаме нещо подготвено, просто си седнахме и си полафихме. Нончев го знаете, ако не го следите, започвате да го следите във всички негови канали, то са хилядници. Ако не чекате го, предумите по него. Благодаря, че ме поканихте. За нас Успех на канала и мога да ви предложа нещо да правите, примерно новини да правите. Всяка седмица един от вас двамата да води новините, свързани с автомобилите. Ето, банката ще ги води. Да. Това е интересно. Добър ден, тази седмица. Не, примерно колко катастрофи се стана. Геройски починаха, 2 БМВ-та. Не, чакай, ама ти веднага. Не е за сервиза, не е обстановката, закони. Хубаво е да се знае това нещо. Да не по новините да го разбираш по BTV, да ангажираш, по принцип мога да подведеме някой. Да, ангажираш. И мога да подведеме някой. Като идея. Ама хубаво да вкараме някакви такива интересни като новини, такова, ама пак от... Може и с хумор да ги направим. Добър ден, днес сме имали, но ти казах, двама починали БМВ от тежка инфекциозна болест и после, примерно, имаме един с чупен крак от ревматологията с десен амортисьор и такива неща. Не, по принцип хората се интересуват какви коли се чупат и какво се прави, и какви коли се продават, и какви коли се търсят, и какви са проблеми и такива работи. Така че има какво да се говори нон-стоп. И другото, което ви предлагам, да го направите в сервиза, да снимате с публика, която да си плащат и парите да отидат за благотворителност. Това е страхотна идея, но първо трябва да го правим. Дали някой би дошъл да ни гледа, докато си говорим така? Аз ще дойда да ви гледам. Да, примерно, както казвате вие, правиме, обаче трябва да направим законно, защото казват, пак ще ни пратят от НАП някой. Ами не, той говори за нещо друго. Ние ще направим кауза, всяка кауза, всеки път кауза. И директно, да. Слагаш в кутия, която е затворена. Да, няма да има с печат, с такова. Нали? Абе, хора, да изкарваме достатъчно, за да правим такива. Ама аз на ние кутията още събираме, сега ще се обадим. Не вярвам нито един от нас да... Същата, ето говорихме за хейтерите и бехме събрали около 2000 евро от нашите бакшиши, от бакшишите, които остават на момчетата от диагностика, къде сме правили това. Ама ги събрахме за ние да ги дадем и ги дахме един. Бавил майсторете, 2000 евро бакшиши, сметай. Сериозно ли бе? Да бе, има го коментарите. Пак, разбираш, за видена тия пари, къде сме ги подарили, това аз му отговорих. Човек, значи тия пари са ми чисти пари, които можеш и данък да ги платим, да си ги приберем от джоба, да си ги изхарчим за кеф, разбираш. А ние сме ги отделили, сме ги дали за нещо добро. Ще ти кажа да си ги сипеш на колата да ги изхарчим. Не мога да изхарчим, за една година ще ги изхарчим. Гаве повече. Да. Те такива хора има, разбираш, винаги винаги се намерят. Да. Че казват, тия почнават да се правят на клоуни и там да говорят, да сбират паплач у сервиза за пари. Не, аз ти казвам какви че има. Иначе е страхотно, примерно. Много хора. Коментари лоши на Надежда на Колева? Не съм видял, честно да ви кажа, не. Не съм гледал съм ги коментарите, постоянно ги наблюдавам. Не съм видял, наистина. Винетките ги дигнаха, знаете. Винетките дигнаха ли ги? Колко пари станаха винетки? 60 евро? 62 евро станаха винетките. За винетките, искам за винетките, те отваряме и тази тема. Според вас, трябва ли да се направи само на такова тол? Такса такава по магистралата. Колкото ползваш, толкова плащаш. Точно така, но не обикновените пътища. Второстепен. Само магистрала. Според мен не. За мен ми е по-спокойно да се платя едногодишно и да си карам. Не искам да имам ангажимент, когато тръгна да мисля дали съм платил или не. Ти не мога да не мислиш, но има каса. Ти минаваш на касата, теглиш си. Не става бавно. Човек, ако има начин, примерно знаеш метро... колко хора не могат да си позволят да си купат винетка, живеят в село и бензиностанцията им е етете тук, примерно, и не могат да си заредат или не могат да си на пазара, защото трябва да има винетка, за да мине. Вече внук, роднина може да го наплати онлайн, разбираш. Обаче трябва да плати нещо.
Да, бе, 60 Да, евро. ясно. 60 евро за стари Той хора за да има по пари селата. да кара, Тук не кола, говорим значи София. има пари София за не, винетка, не се според мен. концентрираме се. Ти вие сте се концентрираш в София. Глупости не е вярно, аз мисля и надолу. Излезни на малко да видиш, че не е толкова Не е ли го приятно. кажеш, аз съм от Да. Силистра родом. Да, знам. И примерно Аз И пеша съм има втори. хора, които от селата, за да идат си на пазара от Довидин, примерно, там е 1 километър. Да, ма той е прав. Сега, ако имаш кола, която да експлоатираш, 60 евро не са наистина много пари. За Няма какво да се целогодишно лъжем. говорим. Да, но... ако Искам да, нали, да трябва сме честни, да, ама за не да са сме чак честни, толкова. трябва колко повече използваш, толкова повече. Гражданската е по-големия проблем. И тя мисля, че е нормално. Вдигнаха ги. Абе, дигнаха. Ай, човек от 70 лева, сега са 70 евро. Бе, какви 70 евро? Първоначално колко? Първоначално. Не, първоначално. Да, ма, брат, ние плащахме... Правил ли си застраховка в Англия? Не. Сега. Ама Там на друго- мене с колко 5 години нов клейм бонус, това у нас с С категория, с книжка от 98 година, изкарана такова и ми е била 780-800 паунда. А минимум... Колко ти е била заплатата? Това е добър въпрос. 1000 и 2000 паунда съм изкарвал, нали? На седмица. Горе-долу. Кога съм се На работил седмица. за мене си, да. А иначе, когато съм работил при Еми, друг, съм чакай, изкарвал брат. 600 И аз се паунда. замисля. Чуваш ли Да. се? 600 Да. паунда. Даже 600 А сега- паунда на седмица са много пари. 600 А сега 200 и нещо 500 ги евро, даваш а взимаш за стая. 1200. 500 ги даваш за стая под найем. За целия месец. За стая. Ама Под за наем. месец? Да. 600. Не дай си Боже да Христос. пушиш, защото ако пушиш 13 паунда една кутия цигари, Па няма да пушиш. говориме легални работи. Знаете ли как ми я даде? Просто беше сипал в ня и... Така, да май тръгнахме да видим. Аз ви викаме за винетка, да видим кой на какво мнение. Добре, нека и те да коментират. Да, и аз ще И за гаража, дали се искате да правим видео, Да. Това е добра идея. между подкаст другото. от гаража. В гаража под капака. под капак. Ама ще сложиш един капак, така преден капак, Да, с въженца да го хванеш и даже може да сложиш лунички на него. Да. Защото е под капака. Какво не е ли? Много е добро това, да. Взем от някой зил. Голям капак. От Волга мога да ти дам. Ето. От Ауди мога да ти дам. Да, Айде. под Ауди, да. Да. Да, става е супер. Мерси, брат.